Здравейте от мен, Цветан Радушев. Шестият последен урок от курса от 0 до успех за начинаещи. Можете да дадете на пауза, за да видите съдържанието на този урок. Ето го и магазина, който стартирахме заедно в началото на практическия курс. Ще дам рефреш, за да видите какво се случва към момента. Магазина има $328 оборот за вчера, $33 за деня. И има активни листинги на стойност $2500, общо 117 листинга, както можете да видите от Seller Hub. Вече е свързан към софтуер. Ето и продажбите за 28. Смятам, че резултатът е задоволителен, като за нов акаунт, който гледаме да не пришпорваме от самото начало. Тук е 207 последната продажба от 28 октомври, а първата е 186, което означава, че магазина е направил 31 поръчки до момента за последните 24 часа и ако продължава така, ще направи 1000 продажби за един календарен месец, а печалбата му е $17 по таблицата, която генерирам от софтуера smpro.net. Ето и как се генерира тя. От Sales Report можете да влезете, да изберете за колко дни назад искате да ви генерира таблица и да дадете генерирай репорт. Ето тук, най-в началото ще излезе и първата ми продажба, която аз наричам фиктивна, тъй като е към някой мой приятел. Тя се осъществува на 7.10 или иначе казано магазина продава от 22 дни, а добрия ръст е през последната седмица и средно прави 1000 поръчки на месец. Средната печалба в момента на поръчка е около $1. Така го сметнах, тъй като имаме 30 поръчки, а $17 печалба. Но тъй като вдигам цените постепенно, печалбата може би ще порасне до над $3, тъй като това е статистиката към останалите ми магазини на поръчка. Този магазин ще изкарва за следващия календарен месец $600, но имате в предвид, че все пак декември наближава и това са силните месеци на годината. Първата част на курса приключва с този урок, защото магазина вече продава успешно. Идеята на първата част за начинаещи е точно такава. Ще ви дам детайлна статистика след няколко месеца, може би месец, за да видите как се развива този магазин. Очаквайте това в безплатната и в платената група от 0 до успех. Обръщам специално внимание на следващата точка. Какво правим, когато продадем продукт, който не е наличен? Ще се опитам да ви дам детайлна информация и да ви покажа точно как да реагирате в тази ситуация. Когато влезете в Amazon и видите, че един продукт не е наличен по някаква причина, обикновено го продават още много хора, просто трябва да го потърсите. Много често се случва да има малко по-скъп, който да е на Prime. Задължително продавайте продуктите само на Prime, особено с нови акаунти. Това е единия вариант, а другия вариант е да потърсите подобен, като отворите нещо, особено ако са телефони, протектори, часовници, доста често се случва да се повтарят. Един и същи продукт да се повтаря много пъти в подобен бранд. Ето, отваряме един смарт-вотч, започваме да гледаме долу и съм сигурен, че ако търсите достатъчно добре, за около 20 минути ще намерите поне 5 часовника, които са или с същия, или с подобен бранд, като на практика, дори да е различен, това хората нямат като претенция, тъй като е евтин продукт, защото клиента все пак го е купил за $20, той не очаква кой знае какво. Втория вариант е да кажете, че има някакъв проблем с продукта, че той е последна бройка и клиента рано или късно казва, че продукта не е пристигнал. От вас зависи, вие му се извинявате и му връщате парите. Както се прецените. Има също и вариант, в който можете да го канцелирате, като имате една продажба, натискате стрелката и избирате Cancel Order. Гледайте да не го правите много често и трябва много да внимавате причината, по която вие избирате, за да канцелирате дадения продукт. Можете да го канцелирате, защото сте out of stock, но това ще ви направи дефект. Избягвайте го това нещо, в никакъв случай не го цъкайте. След това можете да го канцелирате, защото клиента е поискал така, но при това вие трябва да го убедите, че той е съгласен. Трябва да напишете на клиента: много съжалявам,
но поради някаква причина в момента бройките са свършили. Можем да ви изпратим друг продукт след 20 дни. Обикновено хората не искат да чакат и се съгласяват да им върнете парите. По принцип, те са разбрани, трябва да комуникирате с тях. Дайте им също и опция да върнете парите и да го поръча отново, когато е наличен с 5% отстъпка и когато той каже окей, в такъв случай не избирате тази опция, ако не се е съгласил. Защото може да ви спрат акаунта напълно. Третия вариант е, че е нещо неправилно с адреса на купувача. Това е най-добрият вариант. Просто му казвате, вашия адрес не се разпознава от нашата система. В такава ситуация той се съгласява вие да му върнете парите или да се смени адреса. А когато той се смени адреса и вие сте му върнали парите, продукта не е наличен и той няма как да го поръча. Но това ви го предлагам само ако не го намерите в Amazon или в Walmart. Не го търсете в eBay, защото продавачите там сигурно имат същия проблем като вас. Те и те са дропшипъри и го купуват от Amazon от същото място, където не е наличен. Може да стане така, че вие и другия доставчик просто го нямате. Има и вариант да се дропшипва от eBay в eBay, но това не ви съветвам на този етап. Много хора дават съвет, но моят е да не го правите. Не дейте да купувате стоки от eBay към eBay за момента, тъй като сте нови. Customer Support. Наскоро ми се случи следната ситуация. Поръчах си няколко смарт контакта от Китай. Сега ще ви покажа. Те се използват, за да можете дистанционно да управлявате определени устройства, които сте включили към самите контакти. Купувам си контактите за $88. Ето моята история на покупки. И след това, буквално същата секунда, се усещам, че съм го поръчал на адреса си в Щатите и там няма кой да го получи съответно този продукт. И решавам да се свържа с продавача. И му пиша, моля, върни ми парите, защото съм я поръчал на американски адрес и няма как да си взема поръчката. Но eBay няма такава политика, никой не може да го задължи да ми отговори. И аз получавам едно автоматично съобщение, че сега е събота и ще ми отговорят до 48 часа. Той обаче не ми отговори една седмица. И аз вече бях звънял на eBay и те казаха, че не могат да ми върнат парите и трябва да изчакам до 17 октомври. А продавача просто няма никакъв customer support и по тяхното полиси всичко е наред. Не мога да оставям негативен, защото нямам право преди да стане 17. След седмица и нещо продавача ми пише, ние вече го изпратихме, така че ще трябва да почакате да го получите и можете да не го върнете. Тоест никой не ви задължава да отговаряте на съобщенията на клиентите си в реално време, но клиентите ще са много доволни, ако това се случва все пак. И поради тая причина ви съветвам да отговаряте до 24 часа след като получите съобщение и да слагате тракингите си на време, най-малкото да използвате софтуер, който да го прави вместо вас. Избирате Selling Overview, за да нямате непрочетени съобщения, дали нямате случайно някое пропуснато. Това е моят съвет към вас. Ако искате да сте сериозни и да правите сериозен бизнес, не можете да си позволите да имате неоправени ретърни, реквести, съобщения, на които не сте отговаряли. Всичко това трябва да е изчистено, за да може вашия акаунт да се качи в eBay. Защото казвам, иначе няма да имате достатъчно добър рейтинг. Ако акаунта е на нов магазин и отидете в Your Seller Level, ще видите, че там все още нямате никакви дефекти.
но след известно време, ако натрупате такива, те ще се появят. Фидбек. Първите ми тракинги дори не са отчетени все още от системата. И в същото време аз съм above стандарт. Не съм top rated, но това не ми пречи на трафика, както твърдят по групите. Тоест системата не е рейтнала, че аз съм top rated, обаче аз продавам съвсем нормално, даже смея да кажа, че продавам доста по-добре от повечето предавачи. Не е задължително да сте top rated, за да продавате, но е желателно, за да ви пуска eBay максимално много трафик и да имате достатъчно продажби, за да сте доволни от вашия бизнес, за разлика от многото недоволни по групите. Тук е момента да засегна таксите и лимитите в вашия акаунт. Искам да обърна специално внимание на тях. Сигурен съм, че повечето от вас на този етап не могат да сметнат точната си печалба. И поради тази причина ще споделя една таблица, за да ви покажа как точно можете да направите това ефективно. Тук е момента да вмъкна и това, че съществуват онлайн калкулатори по въпроса. Аз ще ви ги покажа малко по-нататък в обучението, защото е важно, но за момента може да използвате това правило, което ви бях казал. Ако вие не можете да си го направите, няма как да сте доволни и да разберете дали сте на печалба или на загуба. Затова следвайте софтуера и си направете ваша собствена таблица, която да се научите как да попълвате правилно. Ще отделя време за това за в бъдеще. Иначе винаги може да питате в групата и аз ще ви изпратя една такава. Това е началото на един месец. Само да скрия личните данни от него. Един момент. Ще ви покажа началото на една табличка за месеца, която е с попълнени цени. Репортът е генериран чрез софтуера smpro.net. Ето е и нея, както можете сами да видите. След като софтуера го генерира, вие имате на практика попълнен репорт. И остава да сложите само информацията, която е за цената от доставчика, която вие заплащате. Всичко друго е написано. Има телефон, eBay юзър, имейл, име на клиента, sales record в eBay, таксата в eBay, таксата в PayPal. Единственото, което, както казах, трябва да направите, е да попълните цената пред доставчика по лентито Supplier. Това е таблицата, която аз ползвам за счетоводна основа. Тъй като акаунта е нов, таксата в PayPal е 4,4%. Моите са 3,7, 3,3, 2,9, според зависи какъв е оборота, който съм направил за последните 3 месеца в PayPal. Когато се обадите, ако не ви ги смъкнат автоматично, те ще ви ги смъкнат по телефона тези такси. А самата такса, която плащате в eBay, зависи и от категорията на самия продукт. А това тук е чистата печалба от всички продажби. Там, където пише Clean Revenue е от конкретната, а тотал е от всички общо. Тук има печалба 4,76. Тук е 0, общата е 4,76. Тази плюс тази, понеже едната е 5 цента, а другата 4,82, виждате колко е тотала. И така, продължаваме надолу, като изтегляме всяка една колонка. След това генерирате репорта от SMPro и си го добавяте като данни. Тоест трябва само да копирате една таблица. В момента, в който седне човек, който работи за вас, и той започва да нанася каква цена точно е била покупната на продукта в таблицата. Или вие, ако си купувате сами в началото, аз допускам, че вие все още нямате някой, който да работи за вас. Това ще го обсъдим в следващите части, как да си намерите персонал. В случая продуктите не са на загуба, защото никой не е попълнил таблицата. Надявам се да сте ме разбрали
Знам, че не е толкова лесно, но това е една екселска таблица, не дейте да се плашите от нея. Както казах, има и калкулатори. Ето един такъв, който съм се направил сам в Excel. Формулата много прилича на формулката от SM Pro. Тук използвам 3,7, а не 4,4%, защото магазинът е такъв. Ако цената в eBay е 15, на доставчика е 9,50, то чистата печалба е 3,65 според този калкулатор. Абсолютно същото прави и SM Pro, както казах. Избирате Profit калкулатор и оттам можете да Tools Profit калкулатор и оттам можете да си сметнете каква ви е печалбата. Имайте в предвид, че SM Pro работи по формула, която предварително сте му задали в Settings и ако му зададете много неправилна формулка, ето е нея, то няма да показва адекватно как стоят нещата. Това е по тази точка. Ще ви дам тази табличка на всички, за да можете да генерирате таблица с поръчки от софтуера smpro.net и да се попълвате при покупка нещата. SM Pro е единственият софтуер на пазара, който може да направи счетоводна таблица за момента. Не го хваля, просто го вмятам. Може да го използвате и безплатно. Не е нужно да имате платен акаунт да го използвате. Той може да ви обработва поръчките. Това е вече по желание. Аз го вмятам, тъй като спестява много време, особено ако имате по 100-200 поръчки на ден. Без софтуер това е доста трудно. Има и един продукт Dropship Helper, за който искам да поговорим. Той работи на вашия компютър и ви спестява време от към пускане на поръчки. Това е тул за автоматизация на поръчките в eBay. Работи много добре. Отивате на Orders, иначе казано на поръчки. И след като сте активирали тула, избирате на кой пазар продавате, в случая на eBay, избирате откъде ще пазарите, в случая от Amazon, избирам някоя поръчка, трябва да сте влезли в самия продукт Dropship Helper и да сте го сложили на вашия браузър в Chrome, за да работи коректно, както и да сте го настроили, както ви показах горе от Settings. Ако не го направите, той няма да работи. Тук в самия сайт има и инструкция точно как да го направите. Аз съм ви оставил реферал линк, който ако пишете на сапорта, че сте от курса от 0 до успех, ще ви направят допълнителна отстъпка за този тул от първата месечна такса. Можете да видите как работи, можете да питате сапорта или да пишете в групата. В момента, в който ви излезе менюто, избирате копия адрес и в Amazon ви се получава бутонче Paste. И така цялата информация от поръчката се прехвърля в Amazon. Има възможност да се използва на много компютър едновременно, което е доста полезно, ако поръчвате от един, а пък продавате в друг компютър. Сега ще го свържа, за да ви покажа как работи с eBay магазина си. Внимавайте на какви приложения в eBay давате достъп до акаунта си. Много е важно да се тръснете. Ако не са сигурни, просто прескачайте тази опция. Ето го бутончето. И сега автоматично ще ви прехвърли и ще копира адреса в Amazon. Давам копи. Работи на принципа на листъра. Това е скрипт, който се изпълнява на вашия компютър. По същия начин можете да влезете и в Amazon. Ако имате нужда от помощ, можете да потърсите Support. Мартин Кондов е собственика на този софтуер, също е български. Препоръчвам го, защото работи доста добре. Това е реализирането на продажби и обработка на поръчки относно софтуера. Не забравяйте поръчки, ако имате опцията да им слагате гифт, тъй като така не излиза цената за клиента. Това не е толкова важно, ще видите, че клиентите не правят проблем за това. За рекламата в eBay мога да кажа от маркетинг, Promoted Listings, оттам се пускате всичките
продукти на промоция, но на не повече от 1,5%. Ето в този акаунт е пуснат маркетинга на всички продукти. Те са вътре. Има продажби, 33 на брой от 100, но аз дължа $20 за реклама в eBay. Винаги пускайте обявите, както казах, между 1,3% и 1,5%, за да нямате загуби. Няма нужда от повече. Важното е да излизат като Promoted Listings, за да могат вашите потребители да го виждат. Внимавайте всеки път, като пускате с тази скала, някой път стават бъгове, случва ми се и да плащам 100% върху цената на продукта. Тоест, ако го продам за $100, да платя такса плюс $100. Дали ще имате 30 или 40 продажби, няма значение, стига да не давате по-голяма част от печалбата си за този тип услуга от eBay. Така или иначе, продуктите се показват като промотирани и клиентите ги виждат, без значение какъв е процента. Ще ви дам и малко информация за VPN. Аз лично ползвам VPN Express. Той служи да снимете компютър в Америка. Ето, например, един VPN, който можете да заплатите такса и получавате само IP. Ако е VPS е Virtual Private Server и тогава е компютър, а VPN е само достъп през чуждо IP. Можете да го използвате, за да влизате в Home Depot с него, което е доста полезно в някои сайтове, които не приемат българи, но трябва да намерите и gift карти, за да се разплащате в конкретните сайтове. Home Depot е доста интересен сайт. Сега ще ви покажа. Има доста продукти, които са окей за продаване в eBay. Търсете такива магазини, когато натрупате фидбек. За момента вие все още сте начинаещи и е по-добре да ги прескачате, тъй като техния customer support е по-бавен от на Amazon, разбира се. Не случайно сме блокирани като държава, докато има много мошеници в България, нещата ще стават все по-зле и по-зле. Никой не ни харесва в чужбина. А ако имате все пак достъп до Home Depot, чрез VPN, можете да си увеличите продажбите, тъй като конкуренцията там е малка. Ако искате да намерите такива магазини, просто отворете сайта на skugrid.com и ще видите, че има хиляди магазини, които продават и можете и вие да използвате за дропшипинг. В момента продавам от Home Depot малко, но има хора, които продават изключително много оттам и са много доволни, кешбека е добър. Съветвам ви да го пробвате в по-нататъчния етап от вашето развитие.